преди рекламите. Атмосферното налягане на масата вещаеше буря. Затишие пред буря, усещаш ли? Мислиш ли? Но алкохолното налягане по-оправи нещата. Давай, давай, давай! Ето, браво. Сега е време за една изненада по-сладка от шоколад. Айде, заповядайте. Първо, да ви представя моите бомбони и да ги опитате. Ти ли си ги правила? Аз съм ги правила. Ето е машината. С нея? Да, на която сега ще научите вие. Изненадата много ми хареса, защото аз много обичам шоколад. Беше ми интересно да видя машина, която произвежда шоколад. Това защо го нямам вкъщи? Може да си купиш. Натискаме педала, слагаме си формата и изливаме вътре. Моли, махай роклята, слагай един бански. Натискаш педала, пъни отдолу да ти е удобна. Хитра е тя. А така. Оставяш там. Браво. Бон апети. Браво. Е, ти не се изсапа въобще. Има малко. Мъка. И идеята беше страхотна накрая. С тая машина, дали да си поиграем, имаше закачка. Трябва да го хванеш обаче. Задължително не. Ти не искаш да си изцапаш, ми се струва. Аз малкото ли съм? Никога не съм виждал как се прави шоколад. Интересна идея на Калина. Отцапахме се малко всичките, но много добре се получи. Шоколадът беше прекрасен. Сега си я вдигаш, ти ще си изцапаш най-много. Да. Не знам коя ще щастиш. Аз ще хитрея сега. Не се притеснявай. Трябва го лижа ли? Да. Да беше сапун да го измиеш, ама то шоколад. Значи, когато работиме с тази машина... Нямаш право на мивка. Ни е абсолютно забранено да си мокриме ръцете, защото ако паднеш вода вътре, ще го пресече. Сас ти наред. За първи път виждам такава машина за шоколад. Много приятен шоколад. Ти ли ще ни извикаш, като станат готови? Да. Да си видят творенията. Е, това е моето, че му сложа две черешки. Не една черешка, една ягодка. И едно капучино, да не стане обърквация. А сега на сцената излиза една чаша вино на екс. Анита, поред мен се понапи малко. И може би това нещо е повлияло така след това, след десерта, вече да върне нещо на Моника. Не, тя такава говори много, понякога не знае какво казва и говори глупости. Ти загуби бас, държим си на думата. Аз също ти вседнах партия, той също. Пихме всички някакви. Да, ма ти си професионална пиячка и... Значи, повярвай, бях чела за себе си, че съм професионал на друго, но утре ще чета, съм професионална и пиячка, добре? По никакъв начин не искам да те обида. Анита Мейзер е една жена, която говори преди да мисля. Няма лошо, не знам. Сигурно малко тактичност би помогнала, да. Определено. Не съм казала, че си алкохоличка. Не. Пиячка. Пиячка. Професионална пиячка. Просто... Е, по-културния начин на алкохоличка. Не. Просто умееш да пиеш, да носиш на алкохол. И това е. Какво износих? Три дамаджани. След като Анита изпи питието си на екс, стана забавна. Вечерта мина много смешно, но на мой гръб. Не знам защо така се напих. Сигурно, защото си на вечеря. Май, какви критики ще отнеса сега? Мама ще ме прибере в Лас Вегас, кака българите се отразяват добре. Бягай в пуританския Лас Вегас, че тая България само разваля хората. Той ще разбере ли? Сигурно. Ще го прости. Ще кажеш, че е за пред камерата. Ще запознае с Моника и тя ще оправи положението. Ти нали без това казва, че не си ревнива? Не съм. Тя ми е приятелка. И после съм била крадла на чужди мъже. Те ме пращат. По-скоро нетактични бях, че шегите някакси...
те се изразяват. Те са горе-долу в една кръвна група. Те просто едната е два пъти по-голяма от другата. А иначе имат според мен един и същи, едно и също разбиране за живота според мен. Ох, Калина, съжалявам, че го прехвърляме към тебе, обаче просто трябва да изместим фокуса. Имаш ли си гаджети? Не, нямам. Нямам време. От колко време си сама? Година. О, не. И значи подробностите са? И 6-7 месеца. Значи прииждат някакви хора? Не прииждат. Добре, да кажи, кажи какво случва с интимния ти живот. Не е тема за телевизия. Освен ако няма видео. А и хората едва ли ги вълнува? Опитва се да ме провокира и да разбере нещо. Моника, конкретно, дали имам приятел или не, не мисля, че е от голямо значение, но не нямам. Значи, искам ти кажа, че има нещо в шоколада, най-вече при нея. Сложих по една инжекция с специален алкохол вътре. Всеки да си каже тайните. Наистина беше чудесна вечеря, но беше мен лично приятно. Не само храната и компанията. Много ви благодаря. За мен е също. Беше удоволствие да сте мои гости. Калина, такова старание, такова умение в гледането на готвене не съм виждал. Пепи, уникално се справи. Страхотна салата, сьомга, уникално телешко направи, супер бомбони. Браво! А на помощника ти му давам максимум 3, защото не се поряза. Браво на вас! Супер сте! За прекрасната вечеря на Калина, ако Джейми Оливър е 10, то тя и помощник готвача тук ги оценявам на 7. Тя каза, че не е готвила и сега какво правим? Трябва да дам 0-7. Айде, 6. Така. 6. Калина беше много добър домакин, представи се добре, посрещна ни добре. Каза, че не е готвила сама, че е помагал готвач. За мен наистина това е малък минус, но като цяло се справи добре и моята оценка за Калина, да кажа, е 7. Ами за приятно прекараната вечер на Калина Паскалева, аз ще оценя с 8 точки. 8 точки, добре ли са, бе? Или се изсилих? Абайде, бе, 8 до зима. За първия си кулинарен опит, Калина получи 28 точки. Утре вечер, топката е във Ваня Джаферович. Ако не вали дъжд, мисля да ги изкарам долу на терена и да ми бият на мене по някоя дуспа. Който ще се опита да отбележи попадението на сезона. Докато се прави барбекю, трябва да се яде отстрани. Гостите ще минат не по червения, а по зеления килим. Сега ще видите как се яде на стадион Берое. Ще си поговорят за съдържанието на кожените кълба. 750. 750 едната или двете? Едната. Значи кило и половина. И за съдържанието на интернет. Сега извън кадър ли сме да го кажа? Ма няма проблем. Те бяха една долна простутка. Той ми казаха. А в последната минута ще паднем за дуспа.